ги с сотови блицове, камиони стари, към селища Темелко, някъде около Радомирско, Темелко, Батановци, Червена могила, Върба и така нататък, къде са ги изкарвали пред едно дере и едни местни типове, на които са напълнили турбите с патрони и са им дали разни винтовки и така нататък, са започнали, а също и с тернокопи, с лопати да ги бият. Там, по сведенията на Мишо Спасов, който той ми каза, са били, значи на вечер е имало по 5 камиона, които са пътували към Батановци, слагали по 23 души на камион, продължение на месец, а може би повече, там са убили около 10 000 души. Да наблизо е кладенеца, където са ги зарабили. Дълго време е миришала цялата околност на разложени труп. Това е трагедията. И трябва да кажа, че когато момчето отива с баща си, на тези места баща му казал: не дай да ходиш на кладенеца. Защо, тате? Ами защото ще ти бъде много неприятно, моето момче. И така Георги Стоев, сигурно ще го намерим този човек, може да разкаже как дълбочина 10 метра този кладенец е бил препълнен с телата на осъдени без смърт и присъда. Аз от всичко това, което чуха и знаех, макар че много трудно, тогава можеше да се научи истината за тези неща, успях да разбера каква невероятна трагедия е изживял българския народ. В това време ордата на Мирчо Спасов, на Лев Главинчев и на другите е изстрелила по някои данни и от някои филми дори почти 40 000 души. Те са били цветът на нашата нация. Това са били съдии, това са били адвокати, това са били висши чиновници. Да не говорим за министрите и висшите ръководители в министерства. Така в онези времена беше ликвидиран най-авторитетният слой на българския народ.